Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в последният епизод, където аз и Монстъра ще правим бели в училище. Преди да започнем, ако цялата поредица на играта ви е харесала, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, долу в коментарите може да напишете други подобни игри или игри като цяло, на които искате да снимам. Така че, направете го, а сега ви пожелавам приятно гледане. И така, предният епизод го снимах сам, защото монстърът не се появи на училище. Защо така, монстъре? Нямам си представа, ти не ме изчака. Аха, аз не съм те изчакал. Аз няма какво да съм. Пишем ти отсъствие и двойка за неуважение. Двойка за неуважение, това е за първи път го чувам. Така, трябва да хвърлим полицай в дупката, човек. Къде да намеря полицай? Къде да знам? Направи някакво престъпление и ще дойдат. Какво престъпление да направя? What the fuck? А, между другото, гледай какво имам! О, виж! А, някаква тайна ли? А, не, what the fuck? Аз си мислих, че... Как имаш джетпак? Ами, миналият път си го отключих. Така... Мале, те всички учители са с еднакви коли. Направо всички. Раз, два, три е там по средата. What? Ето го! Cops are coming. Господин полицай. Знаеш какво ще го взема с Gravity Gun-а? Или с въже? С въже. Не, Gravity Gun, Gravity. Къде е той обаче? Не знам, намери човека с униформа просто. Аааа! Мале! Помисля, че ти скочи с така. Помагай се от тука! Няма да ме хващаш, защо това се води като лошо нещо? Кое се води като лошо нещо? Gravity Gun-а. Добре, къде е полицая? Господин полицай! Тук му е патрулката, но него го няма. Добре, знаеш какво? А, чакай, не можеш. Да взривим патрулката тогава. А, ето го! Дали ще помогне? Оръжието, оръжието, оръжието! Хванах те! Ти си мой! Леле. Той му удари. Удари ли те сериозно? Добре, обаче... Стига си ме ритъл, бе! Проблема е, че не мога да тичам. Пазете се, пазете се. Гледай от какво е направено това оръжие, виждаш ли? Как се наричаше това нещо? Смисъл? Това са по математика, как се наричаше? Забрах по името. Транспортир? Да! И е залепено към... чакай, верно бе, аз въобще не бе... Не! Мале, как те хванаха, леле Василе, направо ти направиха пизду. Няма да стане с това оръжие. Не, учителят... ти си некадърен просто. Да, добре! Това като ми го кажеш, ми идва да ти избия зъбите. От кога полицаите бият ученици? Пич. Както са пакостници като теб. Ела тука. Ела, сладур. Никой не ме гони, нали? Добре. Отиваш при дявола. И там ще ти... Монстре, искаш ли сега... Нямаше ли вече една десетина мисии да хвърляш хора в тази дупка? Не, мисля, че е втората. Искаш да ти кажа един тъпизъм, защото сега се сетих, като... Бях тръгнал да казвам едно нещо. Добре, кажи. Знаеш какво се пише на риба с превишена скорост? Кажи. Фиш. Не, въобще не се усетих малко, може да го измисля. Може да се сетя сам. Нали? Защото щях да казвам сега на тоя полицай, ще му пишат фишове и се сетих за това нещо. Мамка. Я да видим каква е следващата ни задача. Надявам се скоро да бъде ракетата. Защото е крайно време просто. Ще бъде скоро. И сега ракета. Добре. Аз миналият път това нещо го направих. Сега монстърът ще го види, защото знам, че не ми е гледал клипът. Да, виж как знаеш. Разбира се. Отивай да го гледаш! Да, бе, да.
Отиваме в час по химия. Ще взривиш нещо? Не. Ще пия магическа отвара, която ще ме превърне в Шрек. Хълк стана, който обаче е нацепен. Ехо. Как ще излезе там, добре? Ето го джетпака, иначе и гравити гъра. Почвай да удираш всичко. Да, да, трябва пет ученика да пребия. Е, тая я наби. Бум! Бум! Оле, оле, оле! Кой друг да хало съм? Ето този тук е сам. Ей, ей! Ви кажа, че ако пак ти хване учител, ще може да те спре. Щупих прозорец, не мисля, че учител може да спре Хълк. Ич, има толкова много ученици, просто ги нашивай още двама и готово. Знаеш какво, искам да ги нашивам с бухалката. Ич, ти си Хълк, за какво ти е бухалка? Не е така. Леле, ама избра жената да удариш. То не се бори като е с бухалката. Виж го, той е малкия! Виж го, брат! Ох, горкия. Не, сега ще го пречукай. Леле! А този кюфтенцето ще мога ли да го изпратя някъде? Ето натам, нека се прицелим. Обърках човека. Браво, нищо, и него мога удариш. Хоумрън! Пича изчезна. Добре, приемаме следващата мисия още докато сме Хълк. Чакай, забравих, че скачам. Колко време си? Аха, е това долу. Така. Трябва да завържа някой за ракетата. Най-после. Време е за изстрелване. О, прозвуча много добре. Така. Трябваше да хвана директора, между другото, не просто случайен човек. Прав си. Не е късно. Ай, не мога да се занимавам. Ке видиме как обаче и раницата ми се оголеми заедно с мене. Тя е изпи полшън. Така. Връзваме този човек за ракетата. И тя излита! Може ли да я, но щеше да яко да я насочваш просто. Чакай! Пока тя ще падне в даскалото. Holy fuck! Разбихме ракета в даскалото! Ама, не ни изпълни мисията, защото не беше възрастен. Ти трябваше да е възрастен. Апа. Трябваше възрастен човек да избереш. Ти избра някакъв пич. От нищото е така. А, това е джет... Маля, аз помисли, че е някаква стара камера това. Къде ти беше в инвентара. Добре, този достатъчно възрастен ли е? Да, достатъчно възрастен е. А, не, чакай, че ми го показва. Това не е ли това, че, а не? А това е въжето. О, майко мила. Ето, с бялата... Да, учител ще хванем. Ела тука. Айде, пак сега! Майче да... че ще видят другите учители. Да. Внимавам. Добре. Мина през оградата, срендах го. Найс. Ще видиме как съм мощен на живот и мога да ги дърпам на въже. Монстър е 7 часа те. Да. Това не ме спира. Не заспивай. Тя ракети са безкрайни. Така. Раз. Два. Бързо. Искам да я гледам как се разбива. Прой да й минеш на пътя. Е, не, а, твърде е бър... А, what the fuck, това видя ли го? Не знам, но май опи нещо. Имаше анимация на взривяване, ето го тоя! Каста и там! Няма му ти да го видиш. Жив е, няма му нищо. Еми, да. Пиче оцеля ракетна катастрофа. Вау. А че пак има ли гориво, което трябва да зареждаш? Не. Е, давай, брат. Това е CJ, какво искаш? Сан Андреас да не би да има гориво. То коя, в коя GTA има гориво? Общо взето, да. Така, следващата ни мисия е да вземем директорът с джетпак. И да го хвърлим на някаква кула. Предполагам, ето тази там кула. Добре, сега ще бъде трудно да го измъкна от даскалото. Господин директоре, идвате с мен! Ако мога да ги хвана, ако мога да ви хвана, разбира се, добре. Сега ще излезеш през стената, нали? Леле, ти... Сериозно ли можеш да го извадиш просто през стената? Това е много странно. Добре, лад. Го скачи. Май трябва да го гушнеш. А, всъщност. Аз наистина май мога да гушкам хора. Я. Добре, не баш гушка, не. Па скоро го направо си вдигаш.
Окей, вдигаме господин директорът и мога ли да изляза през прозореца? Не, стига се опитват, че ще видят. Добре, виж го човек като някаква костенурка по гръпе. Защо отиваш нагоре? За да изляза през това, за да не ме видят. А, поверно имаш. И мисля, че трябва да ето на тази там кула. On the tower. Аз не знам този човек как кула. Не си даде оставката. Пич. Горе на върхатка. Леле. Айде. И знаеш какво? Сега ще игра. Чакай, той ще скочи просто сам. Бутни го. Гледай. Лили. Щеше да ме хвани иначе. А, да спауна. Умря. Оре, смъртта е случай наистина в играта. Буквално като голф топка го халосах по главата. Така. След това, какво имаме? Аха! Имаш душа. Да. Сърце. Трябва да стреляме зубарите. Ти зубър ли си? Ще те застрелям. А. Не си зубър. А, даре пари! А, си добър ден, Василе. Как да разпознаем кой е зубър? Спомен, ти дропа пари. Намери чуят съчува просто. Аха, да. Не, този не е. Значи и тебе да те застрелям. О, господин директора. Добре, че не съм на даскал. Чакай, че имам много учители, ще ме видят. Прибирам си лъкчето. Мале, в тази раница, не знам къде ги събирам тия неща. Влез в скапаната сграда. И за мен. Не е толкова трудно да намериш. Ако търсиш. Ето. Ей, готов. Готов? Просто. Зубър, зубър номер едно. Застрелям. Качвай се нагоре. Зубър номер две. Отвори. Хари Потър! Право в сърцето! Ти си Купидон. Я да видим в тази класна стая. Не, знаеш къде? О, видя ли той, който се криеше зад вратата? А, този си го носи с него. Я го застреля още един път, мога да ти го зачете за това. Е, предполагам ще го зачете. Не, не го не, зачете. Не, застреля го само него, човек. Зачете ли го? Да, зачете го. А, е, няма да го измъчвам човека, дай да си харесаме някой друг. Мисля, че вече е късно за това. Ей, тук. В кабинета по химия няма ли зубър? Има, има, как че няма? То тук, ако няма, къде ще има? А не ли учителя, бе? Не бе, не е учителя, хедшот! Айде още един път! Ти можеш и просто да намериш един и го наспамиш, бе? Е, свърши денят! Ден номер 8. Това може би е финалният ден в тази игра. Трябва да освободим кокошките от къщата, а... Ще има с Богом. Защо ме карат да правя такива неща, като това изобщо няма нищо общо с даскалото? Ясно. Та викна баба ми, с кеф ще ги отвори. Тя обича кокошки. Не само да ги гледам и да ги коля, ама това е друг въпрос. А така, свободни сте! Моля си взема една. Я? Кой път ги освобождаваш тия квачки? Квачки? Не знам. Не виждам петли. Брат, това знаеш ли какво ми напомня? Знаеш ли какво напомня? Какво ти напомня? На Наруто, когато се клонира и тръгне да тича с армията. О, не. Гледай. Така, следващата ни задача е... Така, училищният автобус в езерото. Ние каква кола хвърнахме до сега в езерото? Мисля, че тази на учителя. На директора. Ох. А, защо карат в насрещното? Ние с обратно движение ли сме? Къде да знам. Май ти трябва да караш с обратно движение, като тега. То зигзаг, бе, нека дърни. То па си кара в средата, брат. А, да, го посочи. Мисля, че хората тук не знаят как да карат. Айде! Опа! А, това тръгна! То кара! Човек! Чувам как ме тиска педала! Угасна. Сега ще да спауне. Е, исках да го взривя. Закачи набързо. Аз нямам обаче гранати. Нямам гранати. Това ми напомня на Happy Wheels. О, да. О, как ми се доигра Happy Wheels, манко.
Хора, искате ли да направим епизод на Happy Wheels като доброто старо време? Въпреки че надали има толкова готини нива. Не знам. Така, здравейте, лоши момчета. Така. Трябва да хвърлим зубър в басейна. Силадур. Знаеш какво? Какво? Аз дори няма да го хващам на въже. Ще го хвана на ръце. Не мога. Добре, може би ако съм с джетпака, да. Значи джетпака ми дава допълнителна сила. Да, ха. И уна пошънка също тя да. Мхм. Миналият път имах задача да газа хора, да газя хора с валяка. Ега. Е, вау! А, what? Видя ли го? Той бауста няколко път. Изпаунаха се! Те откъде дойдоха наистина? Не знам. Май се опитаха да му помогнат. Спасители? Не знам дали са спасители, ама... Я, зубра плува! Този май остава, май остава тука завинаги. Добре дошъл в новият си дом, морско създание. Да, от сега нататък си водно конче. Водно зубърче. Трябва да спечеля бой с атлет. Само че знаеш какво ще направя? Какво? Ще се нацепя преди това и ще го спукам от бой. Ето ги кокошките. Атлет ще го търсим на стадиона. Добре. Айде. Добре, че зареждат често от тая химия. Брат, защо в моето даскал нямаше такива поушани? Може би, защото после... Какво ще случи с туалетните, няма да коментирам. Буквално най-вероятно са изсипали Менделеевата таблица вътре. Надявай се да не е цялата, защото иначе си мъртъв. Е! Така като гледам съм жив. Е-е-е! Айде бе, атлетите! Аз ще го наречем... Ще добавим... Взех им топката. Кво? Кво? Кво бе? Кво бе, мишки? Кво бе? Виж! Бият ли ти демидж? Не, те си бият на себе си. Добавяме нов елемент хълки. Ей! Ще ви изям. Така много лесно. Ма ти трябваше май да си... Да го убиеш или да... Да, да, трябва да го убия. Ей! Ама аз ги откъртих. Бално си си едно хълк. Няма нищо. Аз ги откъртих. Изкачваш много... А! Готово, минах си мисията всъщност. А какво ще е хълк на джетпак? А, аз ти казвам... Просто летящ хълк. Да, но виж си джетпака се оголеми. Еми, супер! Я да видим по-гостикът. Да. Добре, това поне са го направили, че ще деше да е уирд. Просто някакъв гигантски човек и малък стик или малък джетпак. Така... Сега Хълк, понеже не е учил по математика, ще трябва да унищожим... О, главата ме заболя! Мале! Човек, ако знаеш колко рязко ме заболя главата, ай. Легай да спиш, легай назад. Така, да гори! Да гори, казах. Защо не гори? Искаше ми се да мога да чуя как пееш в част по не, забрави. Що? Караха ни по едно време в седми клас за оценки всеки по-отделно да пее сам. Никога пее. Е, ти е баваш ли се, бе? Бегай от тук, не искам повече. Никога. Ай, да си направим една снимка в туалетните. Защо ми светина там? Абе, то пише в къщата му и миналия път по същия начин. Браво, аз си. Ама, и ти си един слепец. Така, добър ден. След като миналият път не ми писа шестица, идвам отново да поправя това нещо. Ще му пишем една двойка в къщата. Айде. Гори! Ехо! Изгори му душата, я! Изгори му кабинета! Готово, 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 изгоря. Легото му подпали също. Бих и взел и завивките, ама... Това е. Еми хора! Тега ти заплахате, ще взема завивките. Това беше краят на тази игра. Евентуално, ако пуснат в бъдеще нови неща и мисии, бих я цъкал пак. Надявам се да ви е харесала, ако е така, шупете лайк готово, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре.